Уважаеми дами и господа, е момента, в който искам за начало да ви кажа, че за първи път влязох в Държавния сатиричен театър тогава, когато се играеше представлението на Радой Ралин и Валери Петров. Един много интересен спектакъл, да не казвам по-големи думи, защото беше доста отдавна. Аз тогава бях млад и свеж. Гледах импровизации, а последният път, когато бях в сатиричния театър, това беше съвсем скоро, когато гледах техният нов последен спектакъл, е нещо, което много свежо за нашата столица. Кукер кабаре. Да, благодаря. Но, кое е общото? Че там аз отново видях централното действащо лице, водещия спектакъла в миналото, бодрият, свеж и сега още по-бодър и свеж. Вели Чаушев, водещият ми колега. Уважаеми госпожи и господа, имам удоволствието да ви посрещна с добре дошли в първото българско кукер кабаре! Валят над сцената, валят аплодисменти. Пристигат чувства, тръгват си сълзи. И днешно времето нашепва комплименти. Приятели от сърцето си пази. Добре дошли, благодаря на всички. Добре дошли.
първи път предаването ще мине само в аплодисменти. Да. Разбрах, че има честване на сатиричния театър и дойдох. Мислех да взема хляб и сол, ама не ми стигнаха парите. Вземах само хляб. Хубав хляб, топъл хляб, душичка. Помня, баща ми обичаше да казва: никой не е по-голям от хляба. Сега разбрах, че не е бил прав. Едни вземат целия хляб, а на другите остават само трохите. Какво да правим? Така е устроен живот. Всякакви хора има. Човек за хляба човек убива. Има едни целия си хляб раздават на другите, други бек с мъка изкарват хлябът си, а има някои, които се чудат какво да го правят. Тук гледам все хубави хора, приятни хора. Браво, виж как аплодират сатиричния театър. Някой може би да е избрал между театъра и хляба, театъра и сега да е гладен. Иска ли някой хляб? Майче всички искаме хляба, а? Така е. Величко, искаш ли хляб, братко? После, бе, Елене. Как после, бе? Докато свърши представлението, може да поскъпне, бе, братче. Пък и баща ми помня казваше: можеш ли да нахраниш някой днес, нахрани го. Утре може да бъде късно. Ей, как неусетно се мина времето, бе. Моите приятели един след друг си отиват от мен. Някои се правят, че не ме познават. Мъчно ми е. Тъжно ми е. Не. Глупости говоря, тя от коляната. Не плача. Пък защо да плача, бе? Един възрастен човек като мене, само че той професор, изчислил, че при живота си човек изплаква 25 литра сълзи. Това не е важно. По-важното е тия сълзи да не бъдат изплакани от страх, а за това, за което трябва да се плаче. Ако не си плакал веднъж от щастие, от радост, ако не си пролял една сълзичка от любов, ако по лицето ти не са търкулнали като весели пухчета сълзички от щастие, от смях, напразно си живял живота. Мой беден и гладен български народ. Душата ти препускат гладни ветрове. В невята ти кълнат бурени, а в домовете ти кълни безверие. Мой нежен и раним български народ. Студтънък ветрец хапе режете на празно от към снежна люлина. Вървя стълпите на младежите. Къде красавице забулена? От теб любов ми намирисува, но моя изглед малко жален е. Към то градината Борисова отивам, чичо, на пързаляне. А как са хубави проклетите жени, жени в този ден студения, как будят у мен куплетите на страстни минали вълнения. Но писка летни дъх на люлина не е любов за сиромасите. Закри душата си обрулена
Иди си, Чичо, у дома си ти. Закрий душата си, обрулена. Иди си, Чичо, у дома си ти. Моля ви се. Заповядайте. Група Заник е създадена при изгрев слънце от група залязващи звезди с затихващи функции. Формацията е редовен участник в постоянно действащия общобългарски екшън "Голямото поскъпване" и автор на синглите "Днес не ядох, утре пак", "Моме красна, моме мала, пак поскъпна кашкавала", както и на патриотичния химн "Моя страна, моя република, всички крадат, ние сме публика". В групата участват Бай Гошо, Не. Бай Гошо работил 20 години като господин професор Попов в един институт. Баща на двама сина, единият в Канада, другият в затвора. Бай Дончо, разведен, многодетен, спокойно. Има 4 дъщери. Първата женена, втората разведена, четвърта женена, петата разведена, шестата работи на консумация в Италия. И Буледенка, баба в оставка. Опа. Не, там. Не, там. Не. Буледенка. Да, баба в оставка, има 4 внучета, от които 5 са в чужбина. Група Заник, световна премиера. На Министерството на културата, на Министерството на финансите, на Министерството на всичките министерства. С любов. Ние сме мистерията на вътрешните български гласове. Балканска рапсодия. Част първа. Алегро виваче непоносисимо. Част втора. Манон тропо демократичио. И брат му. Финал престо пенсионисимо.
Уважаеми гости в залата, уважаеми телевизионни зрители, това, което видяхте, не свършва така. Той има още. Но ако искате да го видите, идете в сатиричния театър. Заповядайте. Тук ли ще седи? Миналия път не можаха да станат, бяха уморени хората, обаче сега те станаха. Ами аз много им благодаря. Но вие не сте ли Тодор Колев? Ти къде идваш сега, бе кажи? Аз взех за Тодор Колев. Добре, хубаво. С автомобила ли си? Чакам автомобиля, ме ще ме заведе такова. Онуи? Да. Да, добре, хубаво, да. И Стоян Камотафов е тук, това е чудесно. Браво! Сега аз искам да обърна внимание, уважаеми дами и господа, защо 40 години? Сатиричен театър. И почвам да се питам, 40 ли са, колко са? И чрез търсене така достигнахме до някои документи и факти, какъвто е, например, много се извинявам, госпожа Лолова, обаче покажете си трудовата книжка, ако обичате. Не, защото тук има един много интересен куриоз, разбира се, от миналото. Ето това тук. Покажете го на камерата, ако обичате. Датата е... Коя беше? 5 декември 1956 година. Съвсем невръстна пристигнах и подписах заповедта си като актриса в Държавен сатиричен театър. Тогава излиза веднага този въпрос. 96-та, а сега сме... 56-та, а сега сме 97. Оказва се, че тя е в театъра преди той да бъде основан. Нали знаеш, че всеки театър преди да се основе, трябва да се подготви основата. А моето име Татяна се оказва, че значи основателка, учредителка. Опа. Просто аз не знаех, че по такава привилегия съм прията. Мислих, че просто съм много комедийна, много подходяща за софийска актриса, тъй като след като завърших театралното си образование, бях 1 година в Русенския театър при един директор Илия. И сега отново съм при Илия на 40 годишнината от този прекрасен театър. Да, ама по едно време ти беше малко го напуснал този театър, което пък аз имах удоволствие да поиграем малко с тебе. Ама удоволствието беше за мен изцяло. Аз изневерих за 11 години на сатиричния театър, за да мога да играя 12 години любовница на Тодор Колев в Старческия дом. Обаче... Ако си спомняш, на едно място аз исках на едно събрание в Старческия дом да те защитя, защото нашата връзка беше много тайна. Да. Ти беше главният герой и това е твоята брилянтна роля и ти много изгуби, че не беше в редовете на сатиричния театър. Но пък за това трябва да има хумор, комедия и ние играхме тази прекрасна пиеса на Иван Радоев. Да. И аз, когато отидох да бъда драматична артистка заради теб, и заради прекрасната пиеса отново бях комедийна и имах една реплика, в която един от старците беше против тебе, защото рецитирал Шекспир, а ти му забрани. Да. И аз му казвах: мама му стара кънчо. Какво като е Шекспир? Щом се налага... Тук доайените на театъра... Колю, аз ще кажа едно нещо сега. Като гледах Кукер Кабаре, ти признавам откровенно, че във втората ти поява, тръгна да се смея. После разбрах обаче, че работата е много сериозна и се просълзих, както и ти се просълзи на сцената. Да не те карам сега
цялото, защото ще се натъжим всички, ама така в финалчето на това второто кажи, че много хубав монолог беше. Виж сега какво прави, виж как се обажда. Виж как се обажда. А вечер, като изгрее луната и заспивам и сънувам, понякога сънувам Ричард Трети, води един кон и вика: продавам целия кон за една държава. Продавам целия кон за една държава. Обаче държавата я няма. На мен ми достави голямо удоволствие, защото пък нека да видят Коля Анастасов и в драматичната му страна. От към другата. Васо Попа, уважаеми дами и господа, добре, че не знаете за някои неща, които Васо Попа, когато му е приятно, в компания прави. Рядко ми се е случило, но винаги ми е било страшно приятно. Няма да те карам сега това с лопатите, фурнаджийските и такова. Какво ще ме накараш да правя? Не, да изпееш нещо, защото много се любил на хубавите тенор, който... Без оркестър? Да, така, малко белканто. Белканто, акапела? Как сега? Акапела, атлибито. Акапела. Акапела, по-хубаво, да. Акапела. Кажете, какво кажете, дайте нещо. О, соня би, да. Нещо високо. Кое? Те бремени. Да. Как беше тя? Да. Няма да изпее нищо. Няма да изпее. Виж как казваш, ще изпееш. Да стана голяма пауза. Как пауза няма, до сега непрекъснато говориш и ти не си се усетил, да? Не, постоянно бях в ефир, ама не съм говорил. Бях се там, какво да изпея, дяло да го вземе? Мръсна песен не знаеш ли, бе? Знам една за... Трябва да имам оркестър, аз да се подготвя. То така не става. Аз съм малко по-тежък на пеенето. Добре, хубаво, окей. Правим следното. Аз сега ще се видя с други колеги, ми е много приятно. Вие ще разберете се с Жоро тук. Седни при Жоро, поговорете се малко. Аз после пак ще дадам. Славе, ти си бил 2 пъти в това шоу, тебе въобще нищо няма да питам. Латинка му оплаща с тая рокля. Много е страшно положението. Ама не бе, хората ще кажат, че сме много богати. Не, това е във връзка с тази вечер с Оскарите. И понеже Оскарите ви е трудно, ще можете да ги... Какво беше? Ама, Вели, извиняй, понеже виждаш, че имам разговор. Вие извинете, кой сте вие? Аз съм от Пловдивско. Извинявайте. Всяка вечер съм на кабарето в Сатирата. Не дейте така. Извинявайте. Понеже виждате, това са Коско-Жемите театър, цял, не половин, всички са тук, големи артисти. Не дейте така, ако искате. Ма не, аз няма да изляза, искам да седна. Само да седна някъде. Той е от Пловдивско. Тодоре, тури го някъде, от Пловдивско е, бе. Извиняйте много, да, преди имахме други пароли, викахме Шуменското и уни. Веселиново беше голямата парола, сега Пловдивско, да. Заповядайте. Къде ви е удобно? Не, както се изберете, ние сме гости. Заповядайте. Колко е хубаво, че идват хора от Пловдив тук. Да. Не, защото... Госпожа Палишева, имам един много личен и деликатен въпрос към вас. Внучката ни... Тази вечер кой гледа? Прабаба й. Прабаба. Ами, дам ви възможност, ако искате, обърнете се към внучката и скажете и нещо, тя сигурно гледа. Теди! Теди, ох на баба, сладкото момиченце! Теди, баба ти беше. При цялото ми уважение към тебе,
от деликатност или от не знам що ли, аз скрих от българските зрители това, което ти ми даде право да съобщя още преди колко време. Чакай, разреши ми, бе! Кое е рано, че то се вижда? Какво че му е рано? То се вижда. Какво има да е рано? Толкова с го крия. Виж, с една жилетка. Не е така, пред нас дядовци, баби не крие нещата. Показвай смело. Ние се радваме. Само искам да кажа, че тук е Коля Анастасов, който ми е купил първото гърненце в живота. Благодаря ти, Коля. Пазиш ли го? Да. Пазиш го? Да не казвам, че го ползвам, но го пазя. Азър съм стигнал до тука. Господин Дончев, може ли само да мина до... Господин... Това аз... Не е номер, да знаеш, да. Сега, Ангел Георгиев, уважаеми дами и господа, и той има страхотна сцена в този спектакъл, но да не се увличаме толкова. Мен ми е интересно сега, ти как се чувстваш в един театър, когато си в Съюза на артистите и трябва да защитаваш и позициите на артистите? Трябва да ти кажа, че се чувствам смешно. Що? Като хода при министрите ми е смешно, и в театъра ми е смешно, и те не разбират, и затова, ако позволиш, искам да се обърна към всички бивши и бъдещи министри в стихотворна форма. Ама да не е нещо свързано с изборите само. Не. И не се кандидатирам. Ни дей. Тъжно оптимистично есе, написано от мен едно дете, то е в стихотворна форма по повод театралната реформа. Може би след 5 години някой верен зрител наш 45 години стигат, ще извика с пълен глас. Стига 100 с театър ваш, малко повече кураж, нищо, че сте на фураж, още малко камуфлаж, следва 5 годишен стаж, каквото искаш после яш. И театъра любим, ще го бутнем и строим новата структурна схема за театър место нема. И в родината ни мила, дето всички ни е свила, няма вече артист да има, следва театрална зима. С Богом, верен зрител наш, с Богом от артиста ваш. Хей, валутен борд, здравей! Който може, ще успей. Това, което вие не видяхте, аз го мернах, горе имаше мото, посветено на Ан Макгърт. Не се смей, положението е сериозно, моля се. А защо си гледам работата? Коя работа? Питаш ме къде бях. Знаеш какво ми каза Кълячев преди да почне шоуто? Понеже аз винаги съм се възхищавал от неговото пеене, предното шоу каза, Стоянка пя фалшиво. Малко интрига да стане, малко интрига. Не, той ми го каза в очите. Каза ли? Това ми го направи. Рече, хубаво беше, ама не трябваше да пееш накрая. Кажи ли го? Ама тото каза друго, че преди това се репетирала 4-5 пъти. Да. А ти ми каза, че си го молила да ни пее. Тя ма моли. Ама и аз се помолих после, не можа да ми откаже. И действа. Не ми отказа. Евала ти прави. Кой станал за... Не дей така, бе. Ти след всичко, което разказа миналото шоу, че сме имали дете с тебе, Адриана и с нея имаме се оказа. Да знаеш. Този единствен и велик сатиричен театър, в който аз живея 37 години. Идвайки насам, си викам, бе, цял живот ме питаха, защо седиш в сатиричния театър? Нали си лирико-драматична актриса? И искам, както хората при такива пикови годишнини
си правят равносметка, да си дам обяснение на това. Върва, идвам насам, върва и мисля, и си казвам, ами защото аз съм винаги за смяна, коско джами ти невяна. В този театър се пишат стихове. Явно. Господин Пейков, ти колко? 37 или какво? Колко години си? Не питай. Не, в сатиричния театър? 40. Пълни 40? Коя година беше създаден театър? Аз съм от основаването, още от Стършеловите спектакли. Още от Стършеловите? Да. Значи тя е след Стършеловите, Татяна Влогова. Или? Мисля, че да. Ти си още по-отпреди? Да, от първите, които създадоха идеята за Стършелов спектакъл. А сега как се чувстваш в кабарето? Чудесно. Чудесно? Аз съм един клоун. Опа! Да. Това никак не е лошо, между другото. Не. Една тъга към надеждата, към красотата, към любовта. Една утопия за изкуство. Да си жив и здрав. Кала! Как? Тази вечер отпуснаха заради вас, бе. Сега, може ли да се обърна към младият Калоянчев? Що така запънна? Да. Слуша ли те? Кой питаш? Бащата ми. Защото каза, че се обръщаш към мен. Да, ама ти слушаш ли го? Той слуша ли те? Ама он е дето оператор, той не слуша. Не дей така, бе. Да, той те чу вече, свърши. Колко години в сатиричния имаш? 14. 14? Как изкара с такъв баща в един същия театър? Много хубаво. Айде, бе. Да. Сериозно? Не те ли потиска името гиганта артист? Абе, не ме потиска. Ти си едричек, да? Той все пак... Аз му се радвам и за това. Ти му се радваш? А той радва ли ти се? Питай го него. Радваш ли му се, бе? Не всякога. Не всякога, каза Калоянчев. Аз се радвам, че и ти си тук тази вечер. Това е Младата гвардия. Младата гвардия. По-красивата, бих казал, част и по-надежната, може би, така, на театъра. И по-висока. Да, бе, много високи хора има в този театър. Особено ти. Ти, когато беше в театър София, беше по-нисък, да знаеш. Тук стана ли ти нещо? Израстване? Да, от смеха сигурно. От смеха, да, той е така. Перлата на световния шоу-бизнес. Чаровната Бланш Нуар. Видя ли? Бланш Нуар попада в България преди 18 години поради грешка в чартерен полет на авиокомпания Балкан по линията София-Йоханесбург-Чепинци. От тогава живее тук и чака багажа си. Когато идва в България, Бланш Нуар е бяла, но първата песен, която чува Народна земя е Черней горо, черней сестро. Black Horse and Black Sister. Двама да чернее. Която тя разбира буквално и ето го резултата, да. Когато не пее, танцува, когато не танцува, пее. За вас Бланш Нуар. Love disco, okay. Everyone falls and lost sometimes. Sometimes it's wrong, and sometimes it's right. For every win, someone must fail. There comes a point when we excel and say shoot, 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 shoot.
И аз съм от Пловдивско. Уважаеми дами и господа, уважаеми гости в залата, има право на отговор и Васо Попов, който заявява, че... Какво? Това хубаво пеене, точно. Да, точно това не причина. Да. Аз сега толкова неподготвен да изляза няма да стане. Затова каня зрителите на 1 април на Златния кост. Там искам да се представят хората. Както трябва. Както трябва, разбира се. Аз може ли да дойда? Да. Какво ще пееш там? Какво ще пееш? Тайна. Кое ще ме? Не ми казваш, нищо няма да се подготвя. Аз искам да се извиня на всички колеги, до които не можах да стигна. Времето, понеже няма да стигне, но накрая бих искал за всички да кажа нещо. Тази вечер всичко е чудесно, всичко е хубаво, хората са хубави, артистите са много талантливи, това, което правят, е чудесно. Веселихте се, както сме се веселили през тия 40 години. Радвахте се някой. Има хора, които са не само били участници в този театър, а са били и създатели, били са и стълбове на този театър. Затова аз искам да ви помоля да бъдете така добри. Вие стоящите в тая зала, мнозина от вас сигурно са толкова млади, че не знаят кои са тези, които ги няма. Такова е театралното изкуство. Днеска го има, утре го няма. Затова искам да ви помоля всички, нека да станем, както сами станахте в началото, и да се припомним, че този театър не съществува от вчера. Той съществува от 40 години. Той е български театър. Той винаги е бил в душите ни. Жалко, че липсват тези негови големи представители. Боян Дановски, Стефан Сърчежиев, Методи Андонов, Нейчо Попов, Гриша Тавачков, Георги Парцалев, Енчо Багаров и Хиндо Кисимов. Благодаря ви за всичко.